Добър ден! Казвам се Ивона Петрова и днес ще представя една здравословна рецепта за торта, която не съдържа захар. Основата е от ядки. За направата ще ни е необходимо 75 грама орехи, 75 грама бадеми и 5 форми, които предварително съм се ги измерила и поставила в този съд. След което ни трябват 2 лъжици кокосово олио, кокосово масло, това използвам 100% органично, една супена лъжица канела и малко сол. Солта ще ни помогне, за да може основата да има по-плътен вкус. Това какво сега изсипваме ядките в блендера. Предварително съм се дезинфекцирала работния плод. И след което слагаме с помощта на тази лъжичка двете кокосови лъжички масълце. Ето така. И изсипваме една чайна лъжичка, една супена лъжица канела с една щипка сол. Така, това е всичко, което правим, след което затваряме блендера и всичко става върши торт. Поглеждам да видя за последен път и смятам, че консистенцията, която получих, е приемлива. Нито е много лепкава, нито е много суха, в добро състояние. Така, с помощта на шпатулка изсипвам всичко в формичката си. Ето така изглежда моята основа. Слагаме в хладилника да почине за около половин до един час и след това се връщаме, за да продължим напред. Така, след като добре се охлади в хладилник за около половин час ядките и добре стегнаха, показвам да видите, не падат, това означава, че са добре стегнати. Сега ги отделяме настрани и започваме към основната част. Така, за пълнежа на нашата торта, здравословна, ще са ни необходими 400 грама предварително насипнете за една нощ сурово кашу, 400 мл кокосово мляко, половин изтискан лимонов сок, 2 ванилийки, 5 ступени лъжици мед, 50 грама кокосово масло и 150 грама горски плодове, като в случая аз съм избрала капини, боровинки и малко касис. Смятам, че ще направя доста добра текстура и най-вече цвят на нашия десерт. Какво правим? Така, изсипваме си с помощта на лъжичка ядките в блендера. Кашуто е добре отседено от водата. Ето така. След което си добавяме кокосовото мляко. Ето така. Като аз ще блендирам и след което ще добавя останалите съставки. Затваряме си миксер в блендера. Така. След като разбъркахме кашуто с кокосовото мляко, вижте каква хубава и плътна текстура се получава. Добавяме останалите компоненти, като започваме с лимоновия сок. Ванилийката. Кокосовата мазинка. Като си помагаме с шпатулката да караме всичкият материал и прибавяме меда, 5 ступени лъжички, както казахме по-рано.
Така. Продължаваме с разгиването, като затворим. Смятам, че сместа, която се получи, е с добра консистенция. Нито е редка, нито е прекалено гъста. Точно това на нас не трябва, защото когато изсипем съставките в формичката и съответно те останат в хладилника, тя ще стегне и ще си пробие формата. Какво правим сега? 2/3 от нашата смес я изсипваме и разпределяме във формата, след което я оставим в фризер за 15-20 минути, за да може да стегне. А през това време с другата част от сместа ще разбием с горските плодове, за да може да стане трети ред. Изсипвам си направо, ето така. Ще си сипа още 2/3. Смятам, че това е напълно достатъчно. И след оставим се глуба и си с шпатулката си. Да оформя. Смятам, че това е напълно достатъчно. След пак с една лъжичка ще го оформя. Так. Минаваме към следващия етап, към направата на нашата здравословна торта. След като добре е стегнала пълнежът за около половин час в хладилника, показвам да видите, че не пада, което означава, че е добре стегнато. Взимаме нашите 150 грама горски плодове и сега ги добавяме в блендера при останалата част от добавим места върху тортата с помощта на силиконовата шпатулка. Вижте какъв хубав кръмообразен текстура се получава. Много плътен. Хубаво обираме от стените на блендера. Ето така си почистваме. Мисля, че това е достатъчно. И с помощта на шпатулата си го разпределяме, така че да е равно. След което го оставяме в хладилник за една нощ, за да може хубаво да стегне и съответно да завършим нашата здравословна торта. Веган, без захар, високо съдържание на протеин, на фибри, тъй като ядките са богати на аминокиселини, на фибри, на здравословни мазнини и благодарение на това нашата торта е и с високо енергийно съдържание, което я прави чудесен избор за лятото, за дори хора, които не обичат сладкиши с захар. Така,
оставаме я в хладилника да пренощува една нощ и след което се връщаме за финалната част. След като добре ни е стегнала тортичката, показвам и не падам, преминаваме към последната част, а тя е топинга. За нея ще ни е необходима една чаша. В случая съм избрала плодове, ягодка и малинка, една чайна лъжичка мед, една чайна лъжица чия и две чайни лъжички лимонов сок. Прибавяме всичко в блендер, който отново ще свърши цялата работа. И за последно място слагаме лимонния сок. Пускаме си блендера да работи, за да не бъде всичко. Смесата е готова, вече сме готови да направим нашия топинг. Изсипваме си всичко върху тортата, след което заклада му оставяме за малко в хладилник и сме готови за декорация. Текстурата, която се получава, е гладка и кремообразна, точно такава, каквато ние търсим. Това го си вираме с шпатула от стените на блендера. И сега замазваме с шпатулка, така че да покрием цялата торта. Получава се много ефирна, лека и нежна торта. Ето, отлепяме стените на формичката. Ето го нашият десерт. И сега предстои да си декорираме тортичката, като аз съм подбрала плодове, капини, боровинки и малинки. Смятам да я декорирам ето така по средата. Смятам, че ще стане много ефирно. Ето така, просто слагам плодове. Ще си сложи и малко боровинки. Плодовете са ни пресни. Ето така ще сложа тук и тук. Ето така. И смятам, че нашата торта е напълно завършена. Ето това е моята декорация за наша здравословната торта, сурова, без захар. Вижте колко добре се получи, добре е стегнала. И сега ще отрежа на парче и ще декорирам. Ето това е моят прочит на нашата здравословна торта с основа от ядки без захар.